И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Бокси Бикси, Пикси Бокси 14 и тук до мен е Давид 007. Кажи хай на YouTube. И YouTube. И така, ние намираме се в Bloodcraft 24/7. Чакай да къде отиде, аз съм още на F5. Ай се бием на F5. По-късно първо ще покажем хома. Това ще стане във втория епизод, да знаете, да видим. Така, наричам го Давид, защото така му е прякора на Давид 007, нали, по-пряко, нали, като галено го наричам Давид. И отиваме в хома, да ви го покажем. Обаче той не е в хома, това е гадното. Да, то не му има добавя. Абе, ще го измислим по-нататък. Дали по-нататък както ще го правим? Да, ще качваме нови епизоди и ще показвам. Под клипа ще има IP-то на BloodTV. Ох, майко. Някой ме крипо. Това е много странно пак. Грифнат ли си? Не. Нищо не съм, честовете не са ми взели. Да, но. Така, скъптаме айтемите, виждате колко мизерен хол. Той е в Faction сервер. Аз ще умра с класа. И след малко ще отидем да му помогнем. Айде, аз и умрах с смятаме да класа. направим и тук в колай. Абе, аз умрах с класа. Така, сега идвам да направим нови честове, защото ми писна. И много Просто го помня. И много се извинявам, че го правя по време на клипа. Но изчакай малко. Аз ли? Ти. Добър има, че умрях с класа. Човек, как да те добавя? Абе, не знам, просто на портния и ми дай един съд. Твърди, че умрях. Нямаш ли крит сует, моето момче? Еми, не знам. Виж го. Забрал Няма съм постоянно го. баба ти да те храни. Не, нямам след 17 часа. Са. И сега портни. Чакай. Търсим Уидернест. Ще ми портнеш ли? Така. Сега тук правим много близко. И само да си поставя честовете. Какво ще кажеш да напишеш просто една команда? А ти какво ще кажеш да изчакаш поне минутка? Тази минутка е важна. Да. Чакай малко, бе. Почти съм готов. И виждате новия сет хоме. И най-после ще го портна. Малко така поспами. Което е на хаосто, но нищо. Забрахме да кажем на хората... О, мога да отварям. И как така е? Чакай малко, сега. И как да е? Аз имам create. Чакай поне ти взема нещата. Не дей, бе! Как се измъква? Не измъква. Знай му как. Грешваш с честовете. Сега, Как мога? Спри, бе! Спри, бе! Сет хоме. Как си мислиш, че си, бе? Тука! Нали знаеш, че седна хома пред теб? И как да де? Добре. Climb. Той е урод. За кой път трябва да го правя? Какво правиш, бе? Труша на вода. Взех каска. Специално държа твоите неща. И аз ли съм така? Привет! Бягай! Спокойно, не то виждам, това ти е за щастие. Така.
Аре бе. Ама ей. Спри, не мога да пиша. Не, как така ме щупи? Честно. И съм Антонио Бандерас. Не, ще те бия с торчо. Ако си го Вече взема. ти го отнех. От нея, да. От нея. Вече го нямаш по-скоро. Аре, уиде днес. Виж, новия ми Харес 24. Аз съм уидър, както виждате. Кажете хи на ю хи на ютубе. Ева така. Нали знаеш, че той си печеля килове. Сега ми трябва фъл уидър днес. Ако намерят да спазвам отбой. Не бе, сега е. Окей. Сега сме се били. Има ли тук топ класация? Не. Има. Ох, аз докато я настигна баба ми вече се оженила повторно. 200 кила. Толкова ли е трудно? А ти къде? Като че ли за дълго време? Ма просто я ще тръгвам, ще отичкам с теб. Не. Хайде бе! Не си в клана ми, зато и. Моля те, бе, човек. Ма чакай, бе. Ще нагрев на Фендерго. Ами, добре. Аз вече не игра там, защото не смотам се звора. Не бе, аз си държам. Добре, бе, първо искам нещо да намеря. Ходи, но просто... Я ще търся с теб. Ама ти не си в той, бе. Пукче. Добре, бе, баща ми. Аре, бе. И няма ли да излезем някъде уидернест? Fuck line. Ай, ей! Не, сега. Ай, Сега ми върните ме мечовете, пак. ще ти го върна задължително. Пак Обаче спри да ме таковаш. Fuck line написах ли? Върни ми мечовете.